Френската столица Париж може да се похвали с голям брой колоездачи по улиците. Въпреки това, в пиковите часове на деня, по големите булеварди, се стига до задръствания по велоалеите. Париж вече се нарежда смело от други европейски столици, в които карането на велосипед е предпочитания метод за придвижване. В града доскоро задъхъмана от автомобили, вече по булевардите могат да се забележат и задръствания по велоалеите. Столичани осъзнават добре ползите от използването на велосипед. Свобода да отидеш навсякъде. Да не се налага да чакаш последното метро или влак, когато си далеч в преградията или където и да било. Да не се притесняваш как ще се прибереш вкъщи или как ще стигнеш до работа. Това никога не е проблем, за разлика от колата ти. Не можеш да паркираш навсякъде, някои улици са забранени за теб. Ходенето пеша, разбира се, най-добрия вариант, но не винаги можеш да изминеш много километри пеша. Дори по-възрастите парижани започват все повече да разчитат на колелата. Преди пътувах с обществен транспорт. Около мен има много болни хора и се страхувах за тях. Затова исках да се предпазя, да избягвам контакт с други хора. Трябваше да носим маски, но аз не се доверявах на хората, така че си помислих, че единственият начин да не заразя близките си е да взема колелото си и да се придвижвам така. Това беше предпазна мярка. За Олимпийските игри в Париж до година ще има повече велосипедни алеи. Част от усилията за намаляване на половина на въглеродния отпечатък на събитието. Кмета Ани Далго неколкократно даде заявка, че възнамерява да превърне столицата в един зелен град. По някои улици, най-вече около река Сена, е забранено да се движат моторни превозни средства.